изявление в кулоарите. Това изявление вече е факт. Да чуем Костадин Костадинов от Възраждане. Интересното обаче е, че с изненада установихме, че в тази делегация не е включен нито един представител на Възраждане, въпреки че Възраждане има трима народни представители в нашата парламентарна комисия по въпросите на Европейския съюз. В комисията, която в нашата делегация, която е изпратена в Мадрид, или по-скоро, която ще бъде изпратена, председателят на комисията по европейски въпроси към нашия парламент, Кирил Петков, е включил, забележете, трима представители на ППДБ, един представител на ГЕРБ, един на ДПС, един на БСП и двама сътрудници. Няма представител на Възраждане. Няма представители, но има такъв народ. Впрочем, ако трябва, сме съвсем акуратни. Нашите народни представители поставиха въпроса защо е направено това, тъй като няма абсолютно никаква логика и всъщност дискриминира третата политическа сила. Чистосърдечният отговор на лицето Петков, известно с това, че винаги казва каквото мисли, но понякога думите му изпреварват мисълта, е следният. Няма да ви поканим, защото вие сте заплаха за влизането на България в Шенген. Ще повторя още веднъж. Според лицето Петков, Възраждане е заплаха за влизането на България в Шенген. Не фактът, че правителството на ППДБ в момента, в лицето на своя министър на вътрешните работи, призна не вчера, онзи ден, по време на дебатите, че не спират имигрантския натиск. Думите на Калин Христов бяха, няма как да го спрем. Точните му думи. Нямало начин да бъдат спрени емигрантите. Ако трябва, съм още по-точен, защото сме извадили точно неговите реплики. Но, очевидно, според Кирил Петков, за плачевното състояние на българо-турската граница, за емигрантския натиск, за факта, че в България емигрантите минават абсолютно без никакъв проблем, е виновно Възраждане. И точно поради тази причина той няма да покани представители на Възраждане в тази делегация. Само че